регионалния институт Силистра за 2010 година. Въпреки тежката година не се хвати да даде свършите и доста неща. Така, при конкретния анализ на дейността на регионалния институт музей Силистра през година, както знаете, институционна, научно-събирателска и научно-изследователска. По това дейност. Започната с паспортизацията на фонда за археология. Изготвени са близо 2000 научни паспорта в разделите праистория, средновековие и нумизматика и са заснети над 6500 инвентарни единици от същите раздели. Само за тези, които са гости на музея, искам да ви кажа, че това е по искане на Министерството на културата да се разработят. Това искане е от, може би, аз откакто съм на работа за 75 година, и този път много сериозно всички единици трябва да бъдат паспортизирани в музея. През изминалата година в инвентарните книги са заведени 770 единици. От тях 276 в основни и 431 в научно-изследователна информация въпрос в отдел археология. Заведена е книга за копията, където са емитирани 8 предмета от институцията отдела. Направена е откупка на 9 броя ловни печати на стойност 100 лева. Определени са 130 броя монети и печати. Върнати са уникална находка в фонда на отдела, средновековен колан ребро с позлата от лабораторията на Рим Велико Търново, трако-римски шлем маска, средновековно ведро от експозицията на Рим София и 5 броя архитектурни детайли от държавни архиви. Отдел участва в експонати в националната изложба на Националния археологически институт и музей при Иван град София. Аз писах българската кирилска епиграфика. Само за тези, които не знаят, искам да ви кажа, че от години аз и Георги Атанасов водихме война с, тъкно казвам, спор с Националния археологически музей, тъй като там беше шлем маската, оригинална шлем маската в Силистра. Беше дадено още от времето на Рашо Рашев да една международна изложба и едно уникално ведро от село Лукил, както Ангел Никола, прабългарско. И много трудно, въпреки наредби и така нататък, много трудно се взимахме последните тези 20 тоната. Както знаете, по времето на Мила Жикова беше разпоредено от националните музеи, регионалните музеи, тогава окръжни музеи, да дадат различни експонати. И след дълги борби, най-после последните експонати се върнаха в регионалния институт музей Силистра. В отдел етнография до 2010 се съхраняват 5736 инвентарни единици. Във връзка с новите изисквания за приемане на дарения и откупуване на предмети, посочени в наредба номер 6 на Министерството на културата за формиране и управление на музейните фондове през годината, не са приемани инвентарни нови фондови единици, както в основния, така и в научно-изследователния фонд. Искам да поясня за тези, които не знаят, според тази наредба, разходите се натоварва в бюджетите на регионалните музеи почти до невъзможно. Значи, примерно, знам пример за какво се касае. Георги Атанасов тази година ще прави разкопки или пък нека друго отдел да е, така по-фрапиращ случай с Георги Атанасов, който вече между другото е професор категорично с утвърдено от ВАК и така нататък. И след това, което изкопае Георги Атанасов, аз трябва да платя на някой хонорар, и то хабилитирано лице, от Варна или от Търново, командировка, да дойде да установи, че Георги Атанасов е изкопал това нещо. Сега разбирам на Министерството на културата, че това е направено във връзка с кражи, във връзка с да не се правят някакви далавери, но е много тромаво и много най-вече не отговаря на нашите финансови възможности. И всички музеи в страната просто са, да не говорим, че в Хасково бяхме с колегата Драгостина, там в Родно-научния музей поставиха въпроса, че вика, в България само аз съм доктор на науките. За минерали, там ще стане. От кого да викам?